Здрасти, хора! Вие сте в моя акаунт, аз съм нова тук в YouTube. Игнорирайте ги тия. И да, ще ви разкажа малко за мен и за какво съм искала да си направя профил в YouTube. Значи, първо искам да се представя. Здрасти, аз съм Марая. 10 години съм живяла в Германия. Преди 1-2 месеца съм започнала училище тук в България, но съм отминато лето тук в България. И съм за постоянно съм си вече тук. Започнала съм да си правя YouTube канал, да правя клипчета заради моите две приятелки. Здравейте, хора, аз съм най-добрата приятелка на Марая. Следвайте канала на Miami Girls и Марая ще го напише в описанието. Здрасти, хора, вие сте на канала На Miami Girls. на Miami Girls. И аз съм едната приятелка, Най-добрата приятелка на Марая. втора най-добра приятелка на Марая. И тя заради мен почна да се снима видеята. Ние сме трио. Да, ние сме трио. Давам инструкции. И сега ние ще снимаме и трите. Абонирайте се и за Meet Как се казва? Абонирайте се и за Meet, моля ви се. Пишете Малина-356 и ще ви излезнем. С замазано лице прави така. Значи, аз ще в моя акаунт ще снимам клипчета за влогове, например, че снимам или вечерна рутина, как си пишеме домашните, как сме на лавката и всичко възможно. Така, всеки момент може да си качим първото ми клипче, все така. И да. Чао! Едно нещо. Моля ви се това как беше, да хванеме 50 тачка. Молим ви се, за да може да правим по-дълги клипчета, защото от 50 хиляди? 50. От 50 абоната може само да правим по 1 час, а ние ще правим влогове, такива неща и други. Ще си показваме какво правим на училище.